Работиме много. Работим от сутрин до здрач. Но хлеба е малко, но хлеба не стига, деца. И вашите лица са сгърчени вече от плач. И вашите очи са сухи и неми. Такива големи, мъчително тъжни очи. И в тях е стаен ужас свиреп. Хлеб, хлеб, хлеб. Послушайте, малки, послушайте, мънички мои, така е днес, наверно било е и вчера. И аз, понеже нямам храна, понеже нямам с какво, ето на, ще ви нахраня с вера. Ще дойдат години и ние ще ги стигнем водите, ще впрегнем в бетонен ръкав, не ще ги изпуснем, нали? Ще ги впримчиме здраво, ще им кажем, така ще вървите и те ще тръгнат така. Ще имаме хлеб тогава, ще имаме хлеб и радост в очите ще имате, мънички мои. Имам ли аз, то значи да има за теб. Имаш ли ти, то значи да има безброя. И толкова хубав ще бъде тогава живота и днешната плесен ще бъде безкрайно далеко. Ще пеем всички, ще пеем, когато работим, но радостни песни, които ще славят човека. И ако случайно и аз остарея тогава, ще гледам от своя прозорец далечния път, ще гледам как вие се връщате бодри и здрави и тихо ще шепна: о, колко хубав е светът! Така и ще бъде. А днеска оскъден е хлеба. На вашите майки гърдите са сухи сега. Да хленчим не ще ни помогнат и хленч не ни трябва. Но мен ме притиска жестока, дълбока тъга. За вашето сега е горе стеена в мен. Ала не бойте се, деца, за утрешния ден.